Някой може ли да ми каже къде съм? Аз мисля, че се разбих. Пътувах на някакъв остров. И се разбих. Но знам в какво. Трябва да намеря някаква суша. Какво е това? Виждам нещо. Не! Къде съм? Това не е острова, който исках. Може да бъдете по-бързо, по-бързо. Помогнете ми. Има ли някой тук? Дано да има някой тук. Леле, мале, мила. Какво се случило тук? Какво е това? Нека да видим. Тук има ли нещо? Мисля, че тук няма нищо. Тук мога да живея. Леле, мисля, че тук няма нищо. Трябва да намеря нещо. Да оцелея на този остров и да се върна вкъщи. Нека да видим какво има тук. Има голяма планина. Добре. И така ще започне Вулкено. Оцеляването на самотния остров. Сега, какво ще намеря? Но, като се превера вкъщи, ще пусна всички клипчета, които съм качил. Тук мога да се крия, ако вали. Но, мокър съм. Но, аз имам нова подобие на къща. Нека да видим какво има тук. Пайжено? Може това да е нещо. Дали някой е бил тук или просто е пайка? What? Диня? Това ще е добре. Мале, колко ме даде. Благодаря ти. Мисля, че се стъмва, което не е добре. Нека да се връщаме, ако знам къде беше. Подобието на къщата. Мисля, че си изгубих. Да не съм се изгубил. Не, хванах се пайжената. Помогнете ми. Това е трудно. Освободих се. Не виждам нищо. Къде е това? Дано съм някъде близко, защото не знам. Просто много съм гладен. Ето. Дано да има скрини. Стоя вратата. Много съм гладен. Има ли нещо? Значи това е нещо. Дали? Нека да щупи. Това е много трудно да се чупи. Ще го чупи. Щупих го. Но мисля, че няма нищо. Което беше много лошо. Всъщност, забравях, че имам диня. Кога да ям. Докато не огъня. Докато не огъня много. Не знам какво ще стане.
с мен. Но ще видим някой друг път. Тук има ли нещо? Дано да има. Даже не знам какво прави това тук. 100% има някой тук и е построил това. Но вече го няма. Представяш ли се да дойде и да ме убие? Това щеше да е много тъпо. Дано. И всъщност по-добре да има някой тук. Той може да ми помогне. Сега трябва да изчакам докато стане вечер. Защото ще излиза самата. Имам търт. Аз го сложих ето там. Но не ми е пука. Нека да видим. Малко лаг. Нека да видим какво да правим тук. Нека да отворим всички работи. Може да има някой чест. Какво? Не е като миналите. Ай. Мисля, че... Добре, да не отваряме това. Нека да видя другите. Така. Тук няма нищо. Нека да видим. Още. Може покриви. Или по-скоро тук. Не знам. Как се озовах тук? Нека да си спомня как се озовах тук. Мисля, че отивах на някакъв круиз с някакъв, дето ме водеше и отивах на някакъв остров, но не беше този. Този и някакъв друг остров. Дано да се върна вкъщи. Къде е чул другия човек? Представете ли си да е на остров? Ако е на острова, това може да е добре. Той беше добър човек. Но по-скоро не знам. Боже да стане, аз просто ще изляза. Не знам. Дали е сигурно? Не мисля. Ще седя. Дано той да не мисли лошото, ако изобщо е на този остров. Не му видях трупа никъде. Значи е някъде и е жив. Не знам как се разби. Това се чудя. Но се разбихме. Не знам как стана, ма стана. Добре, нека да видим. Нека да излезе. Не знам дали ще има чудовище. Може би няма да има. Чакайте. Ехо! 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 Има ли някой? Има ли някой? Мисля, че няма никой тук. Много е студено. По-добре да не бях излизал. Нека да видя само нещо. Зеля. Скоро ако се заради. Това трябваше да направя в началото за лява. Така. Нека да излезем. Много е студено. Затова виждам тези работи. Шугарки. Нека да го щупим.
Добре, мисля, че съм добре. За сега. Първата нощ беше скучно. Именно много бързо. Но... нищо не виждам. Ехо! Какво е това? Откъде се чува? Чувате ли? Не искам не да знам. Ще събера Зорфо. Може би е той, който ме водиш до острова. Нека да разберем. Откъде се чува това? Това е страшно. Нека да се заселя ето тук. Дано нищо да не стане. Ще направя крафтинг тейбъл. Ще се направя пикат. По-скоро кирка. Ще я използвам в другия епизод. Благодаря, че гледахте. И довиждане. Това ще бъде в океана от Загубения остров. Дано някой да го види, когато се прибера вкъщи. Защото ако някой да се прибере вкъщи... What the fuck? Какво казах? Вече не знам какво казах. Просто свършваме този влог. Довиждане. Дано някой.